Да натисна ли бутона Start Ride? Еми... И го натисни. Hello from Waymo. As we get going, just give us 1 minute to cover a few riding tips. This experience may feel futuristic, but the need to buckle up is the same as always. So keep your seatbelt fastened, please. Дали мога да If му you're дръпна? traveling with little Не дей, Ралец! О, ще завива наляво. Чакай, че има кара и аз да си. Да. Добре ли го направи забавя? Да. Ама е много страшно. You can also use the app for passenger screen. In the rare case of an emergency, please keep your seatbelt fastened and remain in the car unless there's an urgent need to exit. Rider support will connect with you and provide assistance. Finally, relax and thank you for riding with us. Релакс, да бе, много е лесно. Знаеш какъв релакс? Hello! 15 минути ще са после. Да, искаш ли да снимам отпред? Ако искаш, снимай с моя телефон. Ама аз снимам, Не, продължавам да това снимам видео. Добре, Мисля да снимам през цялото време. снимай. Мисля, че от телефона можеш да избереш и музика, която да ти свири. Така ли? Да. Да. Каква музика искаш? Когато ти кажеш. Тая кола кара много по-добре от... От нормален шофьор? Да. Да. Съгласна съм. Ралец, умряха таксиметровите шофьори, аз ти казвам. Да. За сега моята оценка е 10. Като професионален таксиметров шофьор. Виж колко плавничко кара. Ето, пуснах ти класическа музика. Добре де, ако нас спре полиция, Да го духат! кой ще проверят? Не знам. Добре, това ще спре ли на полиция, ако... Спира, да. Спира. Да ти кажа честно, малко е страшно отпред, защото няма шофьор. Това малко е странно. Я пусни другата музика, тая е много драматична. Аз не знам коя беше първата. Абе има малко странни навици как кара тая кола. Може би да намаля заради дупките и така. Не знам, да намаля на моменти безмислено. Да. Може да вижда някакви неща, дето ние не ги виждаме. Да. Аз сега вече искам да заблъсна в нещо. Защо бе? Им така лекичко.
шофьор кара ралица. Да. Правилната дистанция винаги. Да, тая кола е по-безопасна от, да ти кажа, от човешки шофьор. Да. Обаче тук колко хора са пипали, тук има пръщчета навсякъде. Те искат всичко да опипат, да е новото. Прекарана през целия Холивуд. Да. Без да се оплачи. Ето ми каже, Дани, виж как върти волана. Аз ти казвам, че има шофьор тук. И къв шофьор е? Не видим. И знай къде са шорткътс. Да. Тук обикновено имам на тая такова пешеходна пътека има много пешеходци, дето минават нелегално и ще видим дали ще спре заради тях или ще ги отнесе. Ще ги блъсне. Ама виж тук показва, че пресичат хора на екрана. На кой екран? Е тук. И виж колата да сега дет минава, втората кола дет минава. Тук до нас, дето току-що дойде една кола и показва. Явно тия камери виждат всичко и спира, като има човек, според мен. Айде. Стискай палци. Браво. Това са най-плавните завои, дето съм Чакай да видим сега как ще се размени с... Аз ти казах, знай всичките шорткатс. Да. И даже намалява за полицая. Легнали е полицай. И виж завие покрай камиона, не се блъсна в него. Димек, коя съм аз? И кои сте? Виж, тази сега ще наснима. Кой? Еми, она е китайката. Защото те сигурно не са виждали такава. Да. Виж, даже той там, дето излезе до вратата, ония човек е тук излезе на това, на таблото, се появи. Да. Виж, климатика, може ли от телефона да се... Да го намаля? Не, просто да ми е интересно дали може да се контролира от телефона. Може да спреш. Help. Не. Добре. Ма може от тук сигурно. Да, остави го.
колко културно изчаква, спазва нормална дистанция. Ето виж опашката на In-N-Out се. Да. Ти знаеш сега, че ще седи да чака тия коли? Ами майчи. Да. Еми, това не е съдбата работи, все пак се получи такова. Нищо, тъкмо по-дълго време ще седим. Ще завива дясно. Ние бяхме отишли до In-N-Out направо. Аз знаеш колко мраза тук да виса на тая опашка. Това не съм го пуснала. Аз го пуснах отзад. Ма това сега пък надясно иска да завие. Кой? Колата. Спря. Някакви мигачи дава от време на време. Чакай, ще разберем какво става след малко. Дай му още 2-3 минути. Не, аз нямам бърза работа. На мен ме е кеф даже. Така ли? Да, аз мога да си седа тук целия ден да гледам какво става. Да. Ама аз си мисля, че трябва да ти говори. Да, знаеш ли какво? Това ще е хубава идея да ти казва, може да й казваш какво иска да прави. Като Алекса да е. Да. Какво става? Да. Или може, ако искаш с съпорт да си говориш, не знам. Може за съпорт да си говориш, да. Има там един бутон съпорт. Да. И те да те успокояват.
Almost there. Don't forget your phone, keys, or bag. For your safety, the doors will remain locked when we arrive. Pull the handle twice to exit. The first pull unlocks, the second opens the door. Това беше... До вратата, кошка е. Чакай. You're here. Please make sure it's clear before exiting. Чакай, да си. Натисни нещо на бутона, че сме излезнали. Няма. И къде ще е това? Сигурно на улицата и при следващия трip. Защо как гледа, че отзад няма кола? Нямаш кола. Аз не очаквах чек в паркинга да на супер сервис.